как стигнах до този колорит, вие виждате, че тук никъде няма бяла боя. Да, наистина. Тя унищожава цветовете. Аз години наред се чудех на някои художници в чужбина, къде намират тези ярки цветове. И къде ги открихте? Бях учител Свищов. Предавах гимнастите. Един ден играехме футбол, а салкамите около игрището хвърлили широка сянка. Ето тогава, в тази сянка, аз видях всички тези цветове и постепенно започнах да ги откривам, да ги рисувам. Това е гласът на Владимир Димитров Майстора. Записът е правен по повод 75-та година от рождението на художника през пролетта на 1957 и продължава така. Смятате ли, че с тези платна сте стигнали до социалистическия реализъм? Какъв е отговорът на този и други подобни въпроси, ще чуете, ако останете с нас в днешното издание на предаването «Нощен хоризонт», в което сме поканили двама гости. Те са свързани с изложба, открита преди дни в столичната галерия Васка Емануилова. Става дума за реставрация на паметта, не познатите художници от една картина. Професор Евгения Калинова, преподавател по съвременна история на България в Историческия факултет на Софийския университет, и Пламен Петров, уредник в Софийската градска художествена галерия, автор на идеята и осъществител на изложбата, са наши гости. Привет от екипа, звукорежисьор е Иво Гълъбов, музикален редактор е Елена Ангелова, аз съм Кармен Манукян. За връзка с нас по телефона 02 93 36 743 и 02 963 15 65. Skype, Нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница, или на страницата ни във Facebook. След новините в 2 ще ви запознаем в подробности с тези теми от днешната преса. Черните кутии на сваления Боинг може да са безполезни. Американското разузнаване има доказателства, че Украина е свалила малайзийския самолет, твърди журналист. У нас честни избори, задачата на служебния кабинет, приоритет ще са енергетиката и еврофондовете. Министрите масово плащат крупни суми за съмнителни консултации. Чиновниците продължават да получават солидни бонуси, въпреки очевидно лошата си работа в области с драматични проблеми. Махат таксите за заеми до 147 000 лева. Днес влизат в сила последните промени в закона за потребителския кредит. Вузовете без платено висше на есен. Приемът е замразен заради неработещия парламент. И още нещата от живота на Георги Чапкънов във Варна, галерия Графит, показва живопис, пластики и рисунки на професора от днес до 6 август. Първите диаманти у нас са открити в Чепеларе. Родопите крият пещери на бирниците и още теми след новините в 2. Там са безбройни, ми разказват от дете. Из небето скитат бездомни, без да знаят на къде. Заведи ме там да ги видим, помечтай да дойде ден, в който всички те са свободни, сбъднати мечти за те. Музиката.
все неспокойно ми разказват от дете. За вълните все непокорни и в най-тихото море. По брега сълзите на прилив не достигнал по-далеч. Завери ме там да ги видим, всичко все така тече. Заведи ме там, покажи ми тези жадни брегове. Заведи ме там да ги видим, всичко все така тече. Вие слушате Нощен хоризонт. Добре дошли на гости в предаването, професор Евгения Калинова. Благодаря ви, добре заварили. И Пламен Петров. Добре вечер от мен. Поводът, който ни събира, е изложбата в галерия Васка Емануилова. Преди няколко дена тя бе открита, реставрация на паметта. Не познатите художници от една картина. Може би Пламен, като по чиято идея и с чиято активно съдействие, помощ бе осъществена тази изложба, да ни въведете, да обрисувате рамката. О, много сложно да се обрисува рамката на един проект, който протече повече от 2 години и половина. Съвсем в началото, за да не пропусна да кажа някое име, може би трябва да кажем наистина хората, които се включиха в този проект, защото той не би бил изобщо възможен, ако не участваха наистина десетки хора и десетки институции. На първо място целият екип на Градската галерия, който така се довери в способностите ми и ме остави да работя абсолютно сам по този проект и ми даде пълната свобода. И разбира се, екипа на Художествената галерия Владимир Димитров Майсторов в Кюстендил, които участват с едно завидно количество картини в тази експозиция. Реставрация на паметта е един проект, платформа, който се надяваме в бъдеще да можем да продължим. Колкото до непознатите художници в една картина, това първо стъпало, което правим, е всъщност опит да се фокусираме върху едно много често показвано произведение на Асен Василиев, който е не само художник, е един от големите изследователи на старините по нашите земи. Една картина, която се казва Обсъждане на картина. Един своеобразен групов портрет, в който има 21 лица. Всички сме се взирали в тази картина, всеки със сигурност е разпознавал така фигурата на централната личност, която е изобразена върху платното, именно тази на Владимир Димитров Майстора. Може би някой е разпознавал и някоя друга от личностите, но
Въпросите, когато се изправих пред това платно към други колеги изкуствоведи, кои са тези хора, се оказаха, че са много и никой не знае всъщност кои са тези хора. Така, 2 години и половина заедно с Рамона Димова и Линка Чергарова преследвахме образите, за да се появят и да успеем наистина да реставрираме знанието за това платно. И се оказаха, че са хора, които са свързани по един особен начин. Това са хора, които по някакъв начин житейският им път е минал през Кюстендил. Те или са родени там, или първите им художествени опити са осъществени в Кюстендил. И то така в компанията и в своеобразното меценатство на Владимир Димитров Майстор. Преследвахме образите в продължение на 2 години, казва Пламен Петров, а пък професор Евгения Калинова като че ли е сложила почвата под краката им, дърветата наоколо, пейзажите, другите срещи с помежду им и с различни. Защо е тази студия в каталога? Нека кажем, че изложбата е съпътствана и от каталог. Културата и идеологическия императив за желязната завеса в началото на студената война. Да, аз първо бих искала да благодаря на Пламен, че реши да ме покани за сътрудничество. Това за един историк е голяма чест и не се случва често. Ние историците работим с писмени документи, нашата работа е в архива, а тук аз имах една уникална възможност да видя синтезирана историята или поне един исторически момент в едно платно. И разбира се, с така мисълта на историка, веднага се опита да го разположа във времето, кога е рисувана, какви персонажи, защо точно този формат, защо тази композиция. За мен, за разлика от изкуствоведите, тя носи друг дух. Тя носи духа на времето, началото на 50-те години. С всеки историк, нали, веднага би казал, това е времето на сталинизма. Това е времето, когато може би са най-тежките години за българското изкуство и за българските творци. Това е един период, когато се уеднаквява политиката на комунистическата партия с тази, която е в Съветския съюз от сталинския период. И действително за българските творци времето е много, много тежко време на изпитание. А същевременно изложбата, не само тази картина, а изложбата ни показва, че ние историците често пъти, а вероятно изкуствоведите, боравим с едни клишета. Тези художници са големи, те са противодействали на партията, пък тези другите са нещо като фон на останалите. А тази изложба ни показва, че дори в това време, което е време на догма, време на канон, на соцреализма, както го наричаме днес, той в този период е имало хора, които са рисували така, както душата им е искала да рисуват. Това само е потвърждение на една известна теза, че дори в най-мрачните времена не е било забранено да се пише, да се рисува, да се твори. Забранено е било да се публикува и да се излага. Но ако душата ти го иска, това е можело да се изрази по някакъв начин. Формализмът, индивидуалистичния естетизъм, натурализмът, бягството от народа, от неговия труд и борба, това чета в каталога, сложено е в кавички. Да, четете част от документите, от обвиненията, които най-често в партийните документи са отправени към онези, които партията е считала за непокорни. И може би това е най-важното, че за комунистическата партия изкуството не може да бъде самоцел. То трябва да бъде полезно. И в какъв смисъл трябва да е полезно? То трябва да възпитава. И соцреализма трябва от една страна, според партийните виждания, да изобразява действителността такава, каквато е, затова е реализъм, но не може да спре до тук, а трябва да покаже и какво трябва да е бъдещето. Тоест, от една страна едно фотографско изображение, а от друга страна то трябва да възпитава. И затова обикновено се акцентира върху композицията, върху фигурите, върху разказвателния елемент, така че да може да възпита хората. В този смисъл акцента върху формата, от тук е обвиненията в формализъм, вече са една много тежка обида. Това е нещо, което е дошло от Запад.
от 48-9 вече западното изкуство е заклеймено като такова в маразъм, в разложение. Това са термините, които се използват тогава за него. От другата страна, разбира се, прогресивното съветско изкуство, което ние трябва да използваме за пример. Така че акцента върху формата е нещо много укорително. Съдържанието е това, което партията иска да види. И всъщност това е проблема на творците, как да съчетаят съдържанието и формата. Между 25 февруари и 3 март 54-та година се провежда 6-я конгрес на БКП и на този конгрес сред взелите думата е, разбира се, Вълко Червенков. Той тогава е министър-председател. Точно така, да. Нека да чуем запис от този конгрес. Записът е със съкръщения. Ето. Най-могъщото и сигурно оръжие в борбата срещу враговете, колкото и да се прикриват. Е развитието със всички сили на критиката на нашите недостатъци отдолу, от страна на трудящите се. Най-могъщото и най-сигурно средство, за да не може да вирие врагът и да ни пакости, колкото и префидени да са неговите вредителски методи, е да се създава навсякъде обстановка на свободна и смела критика на недостатъците в работата, от страна на трудящите се. Такава обстановка враговете много трудно виреят. Във всеки случай дълго не могат да виреят. Бдителността обаче не означава подозрителност, мнителност. Тя не означава безразборно да се окачествява като врагове всички, които в една или друга степен в миналото не са били приобщени към прогресивните движения, или са членували в различните сдружения и организации, които са се намирали под влиянието на буржуазията, на буржуазната държава. Никому не бива да се прощават вражеските действия. За тях всеки, който ги извърши, следва да получи законното наказание. Но за това е необходимо да са на лице такива вражески действия или подготовка към тях. Практиката на застраховката, на вечния страх да не би нещо да се случи и да стане нужда да се търси отговорност, ако се окаже някакво доверие към тия български граждани, които в миналото не са били с нас, с оглед те да се приобщат и превъзпитат, е вредна практика. Тя е проява на слабост на някои наши ръководители, на страх и бягство от отговорност, на неумение да се води правилна превъзпитателна политика. Днес ние, комунистите, отговаряме решително за всичко. Включително и не на последно място за това, че всеки български гражданин, не лишен от политически права, трябва да се труди и работи там, дето най-добре може да бъде полезен на републиката. Правото на труд е осветено от Конституцията. Не следва преди това при уволнение и дисциплинарни наказания да се издават вълчи билети, да се дават формулировки, които сами по себе си затварят вратите на уволнение или наказания да намерят за себе си каквато и да било работа. С тази вредна практика трябва да се приключи навсякъде. А бдителността трябва да се изостря. Тя трябва да се изостря главно чрез развитието на критиката на недостатъци в работа. Чрез повседневното изучаване на хората в процеса на работа. На техните достоинства и недостатъци, чрез активната работа за възпитанието и превъзпитанието на цялото население. Професор Калинова, знам, че вие сте слушали дали точно този запис, но подобни какви чувства буди у вас? Ето и сега това, което винаги ме е потрисало от тези документи, това усещане за непогрешимост на партията, за желанието да наложиш на всички своето мнение, особено на този, който е най-отгоре. Изглежда това е доста неискоренимо и така, проекциите му виждаме до днешния ден, но това желание партията да диктува на всички е именно от 48-9 година, защото обикновено дори в документи, които сега приема и парламента по разни годишнини, често пъти се говори, че
комунизма или тоталитаризма, нали, е наложен на 9 септември, което не е така. Има един преходен период между 9 септември 44-та и 48-9 година. Това е така наречената народна демокрация, когато този преходен период е от полза за Сталин. Той иска да покаже, че на Запада, че в неговата сфера на влияние има демократични процеси по така, стратегията на Съветския съюз за момента е такава. И това е периода, когато все още има някакъв плурализъм на мненията. Казвам някакъв, защото този плурализъм намалява за всяка измината година, докато 48-9 вече партията наложи своята теза. Но може би е любопитно да отбележим, че ако и парадоксално да не звучи в днешния ден, за комунистическата партия културата винаги е била много важна. Защо? Защото социализма започва да се изгражда не както Маркс си го е представил в развитите държави, а именно в тези, които са крайно изостанали, разбира се, в Русия и в България, която е много изостанала. И за да може да се ускори нейното развитие, трябва комунистическата партия със самочувствието, че знае как да го направи, да внуши на обществото доверие към себе си и да го накара да работи в името на каузата за великата цел. И в това овладяване на масите, както те го наричат, всъщност голямо значение има точно изкуството. Картините, музиката, киното, което те ще открият по-нататък. Изкуството трябва да възпитава и комунистическата партия разчита на изкуството да запълни именно тази непригодност все още на обществото, недорослостта му до социалистическите идеи. Те трябва в лесна, достъпна форма да бъдат предадени на хората. И затова, от друга страна, пък партията трябва да контролира тези, които създават картините, музиката, романите, стиховете. Те трябва да бъдат верни на партията. И това, което сега чувахме, една думичка критикувайте, бдителност, това са все думичките от сталинския период, те са взети от лексиката на сталинизма и някои от художниците дори силно се подвеждат по тях. Един Александър Жендов е човекът, който точно след такъв призив януари 50-та година, критикувайте, смело критикувайте, никой няма да пострада за такава критика, казва Червенков, и той пише едно писмо до Червенков, в което писмо през март 50-та, така обяснява, че между творците и партията има една издигната стена, че те се страхуват, че творчеството им ще бъде изсушено, след което в рамките на няколко месеца Червенко смачква Александър Жендов, изключват го от партията и след 3 години той умира и въобще това е един така емблематичен случай за периода на сталинизма. Така в началото на 50-те години аз се връщам, приближавам се към рамката, но все още в каталога. Поведенческият избор на художниците в България е в тесен диапазон. Творческо мълчание и изолация като майстора. Обречен протест по Жендовски, конформизъм по Богомил Райнов Райновски. Точно така. След малко ще чуем гласа на Владимир Димитров, майстора на запис от Златен фонд. Сега ще слушаме музика. Музика? Каква музика, Пламене? Една музика, която аз съм така... предявих каприз да звучи тази нощ, която първо е в абсолютен контраст за времето, което говорим. Едно време твърде отдалечено от Бога. Затова ще си позволя да върнем по слушателите векове назад с музиката на Пърсел, Хендел и то от божествения глас на Ема Кърби. Един глас, на фона на който прекарвам десетки часове през нощите. В момента, когато свърши нощен хоризонт, започва да звучи Ема Кръгби до рано сутринта и именно с нейния глас беше пропит целият този проект и всичките ни диерения през тези 2 години. Ние обаче не тези двама композитори, които спомена, а перголези ще слушаме. Прекрасно.
Предаването е Нощен хоризонт. Преди малко, така както казахме, ще слушаме сега интервю с Владимир Димитров Майстора. То е било записвано по случай 75 годишния юбилей на художника. Дата на записа 26 март 1957. Другарю Димитров, аз знам, че нашите слушатели биха желали да опиша ателието ви, цялата обстановка, в която работите, да каже колко и какви картини виждам пред себе си. Но аз искам направо да премина към нашия разговор, към въпросите. Добре, питайте. Ако мога, ще ви отговоря. Всъщност, докато вървях по вашата улица Сан-Стефано, първият въпрос, който си мислех да ви поставя, беше: от кога рисувате? И всъщност това искам да ви питам. Че да ви отговоря. Проявих се всъщност от 17-та си година. Това е, разбира се, съвсем естествено. Талантът избликва като извор още на млади години. Всъщност, аз си измених намерението, като погледнах стените, които ни окръжават. Сигурно ви прави впечатление, че има мои работи от различно време на моето творчество. Да, другарю Димитров. Да си призная, аз очаквах да видя в вашето ателие картини, които... Аз никога не съм рисувал в ателие. Винаги съм рисувал навън, природата сред народа. Аз очаквах да видя у вас само картини с ярки цветове, а виждам интересни портрети, работени напълно академично. Това е пътя, по който трябва да се върви. Този портрет, в който се чувства пластичност, е от студентските ми години. А този тук може би има по-малко пластичност, но е даден по-широко. Той представлява известен напредък. Вие обичате ярките тонове, нали? Не, тук няма тонове. Това са цветове. А обичате ярките цветове. Спомних си, знаете, юбилея на народния художник Венев. Когато му поднесаха ябълки от вашия край, народният художник Илия Бешков се обърна към един от президиума и шеговито каза: «Я, то имало и такива ябълки. Пък аз мислех, че само майсторът така ги рисува». Виждате ли тези ябълки тук отляво? Да, да. Те са композиция. Заставам пред дървото и започвам да ги рисувам направо. От един клон, от друг, и ето получава се това. А как стигнахте до този ярък колорит на своите картини, другарю Димитров? Преди всичко, аз не смятам, че това са завършени картини. Всичко това е само скици. План за бъдещи картини. А как стигнах до този колорит? Вие виждате, че тук никъде няма бяла боя. Да, наистина. Тя унищожава цветовете. Аз години наред се чудех на някои художници в чужбина, къде намират тези ярки цветове. И къде ги открихте? Бях учител Свищов. Предавах гимнастите. Един ден играехме футбол, а салкамите около игрището хвърлили широка сянка. Ето тогава, в тази сянка, аз видях всички тези цветове и постепенно започнах да ги откривам, да ги рисувам. Смятате ли, че с тези платна сте стигнали до социалистическия реализъм? Не. Аз не съм стигнал до социалистическия реализъм. Аз не можах да направя и обикновен художествен реализъм. Но аз работих и изучавах живота. Вие сте рисували селени и селенки в полето на работа. Изобразявали сте народния бит. Да, работил съм сред народа. И пак ще отидя там, щом възстановя малко силите си. Всяко изкуство трябва да организира масите за борба. За борба против неправдата, за бъдещето щастие. Вие си спомняте картината на Рембрандт «Нощна стража». Тя е в Стокхолм, ако се не лъжа, нали? Виждали сте я? Да, в репродукция. Каква голяма жизнена правда е нарисувана. И сега трябва да се намери майстор, който ще може да изобрази, например, една манифестация, в която да се вижда, че хората са готови да мрът за светлото бъдеще,
Ето това е социалистически реализъм. Но ние, заедно с всички социалистически страни, строим социализъм. И затова изкуството трябва да отразява новия социалистически живот в нашата родина. Изкуството трябва да бъде действено, да мобилизира, да активизира и вдъхновява трудещите се за изпълнение производствените планове и готовност за защита светлото дело на мира и дружбата между народите. За художника е необходимо вяра в тържеството на социализма, комунизма, любов към професията и голямо трудолюбие. Казахте, другарю Димитров, че пак ще отидете на село да работите. А кога възнамерявате да направите това? Не мога точно да отговоря. Вече 3 години нищо не съм работил, защото здравето ми не позволява. Но правя планове. А какви планове? Да работя, защото трябва да знаете, че живота има смисъл, ако вършиш обществено полезна работа. Аз мисля, другарю Димитров, че това мнение споделя целият наш народ. Без обществено полезен труд, с който се гради щастливото бъдеще, животът естествено би бил безсмислен. С това, драги слушатели, завърши моя разговор с народния художник Владимир Димитров Майстора по случай 75 годишнината от рождението му и 58 годишната му художествена дейност. Какво мислите? Как се чувствате след това, което... Аз няколко пъти съм го слушала това интервю. Странно е усещането. От една страна, годината е 57-ма, когато все пак има някакво раздвижване. Това не е тежките години 50-53-та. И самия факт, че правят това интервю с него и че той все пак говори за колорит, говори за ябълки, а не за заводи и кооперативни поля, показва, че вече наистина има някаква промяна в атмосферата. Макар че да се намери художник, но... който да нарисува една манифестация. Да. Повечето обаче от нещата, които чухме, звучаха като реч на тогавашния партиен ръководител, който обяснява за какво трябва да служи изкуството. И в устата на Владимир Димитров това просто е нелепо. В един момент към края на разговора с него човек забравя с кого говори. Значи, той звучи като наръчник на агитатора. Това обаче имах предвид, когато вие споменахте за трите модела. Нали? Модела Жендов е човек, който се опитва от позицията на комунизма, разбира се, т.е. 30 годишен партиен стаж, той иска да помогне на партията си и се опитва да се бунтува срещу това, което тя прави. Партията го смазва. Това е пред очите на Владимир Димитров. Значи той вече не е нито на годините на Жендов, нито в неговата ситуация на човек с партийна биография. Той, вероятно за себе си, той такъв човек много по-мек, много по-фин, е разбрал, че той няма избор. На годините, на които се намира и времето, в което живее, той наистина житейски няма избор. И тук на мен лично ми става много болно, защото аз знам и още по-фрапантни, просто не сте ги намерили в Златния фонд на радиото, но сме чели ние историците тези врази негови, че аз преди 9 не можех да рисувам, перифразирам, разбира се, неговите думи, така говори той, и че единственото истинско изкуство е изкуството на социалистическия реализъм. Защото това поведение партията заплаща добре. Много ми е трудно и болно да го кажа, но това негово поведение има финансова страна. Има сериозни откупки негови, има Димитровска награда, с която той е награден, и тя има финансово изражение също. Но не мисля, че за него финансовата страна е била водеща. Просто е трябвало да се покаже вероятно на другите, че ако те са в партийното русло, това ще се възнагради добре. Не само му моралните и материалните стимули са важни в периода на социализма, но факт е, че той действително умира малко след това, 60-та година, струва ми се, и до тогава действително, че неговите опити са в полето на соцреализма, така както го чухме сега. Нали, светлото бъдеще, което ние трябва да рисуваме, но действително е тъжно, когато един човек трябва да причупи целия си натюрел, за да угоди на една политическа сила. Професор Евгения Калинова и Пламен Петров са гости на Нощен хоризонт. Пламен, и вие, може би, нещо да вмъкнете преди новините в един? Ми,
Тъжно е, че тази фигурата на Владимир Димитров Майстор, аз връщам разговора от там, където тръгнахме всъщност повода за нашия разговор, именно картината на Асен Василев. То е в центъра на тази картина. И в тази картина се разкриват едни други пошли нюанси на времето, едни прикрити и премълчани истини, които се надявам да можем да разкажем по-късно. Да, така ще направим след новините в един. На Нощен хоризонт гостуват професор Евгения Калинова. Тя е преподавател в Софийския университет, историческия факултет, съвременна история на България, и Пламен Петров. Той е уредник в Софийската градска художествена галерия. Повода, който ни събра, е изложбата в галерия Васка Емануилова, реставрация на паметта. Кой го измисли така? Няма да скромнича моя идеята. Реставрацията на паметта, се сблъсквам с нея в последните две години, откакто съм част от екипа на градската галерия. Проектите, които се показват в галерия Васка Емануилова, преди година и половина открихме една изложба «Спомени за Андрей Николов», а след това открихме една изложба за един забравен художник, Михаил Кръстев, брат на небезизвестния доктор Кръстев от кръга Мисъл. И всъщност, като че ли тази изложба «Непознатите художници» от една картина идва съвсем логично и някак си оформи, пак казвам, тази платформа «Реставрация на паметта». Говорейки за реставрация на паметта и взирайки се в платното на Асен Василев, прекъснахме разговора на Владимир Димитров Майстора, който е в центъра на картината. В центъра на картината е и Крум Кюлявков, една така
демонизирана фигура, поне в българската история на изкуството. Една фигура, която отдавна сме забравили изобщо, че е рисувала. Те са в центъра на този фигурален портрет и са в своеобразен разговор. Така, почти в края на диренията ни попаднахме на една статия на Асен Василев, публикувана 80-та година, една от последните статии на Асен Василев, в която озаглавена е статията Кюстендилската художествена школа, и в тази статия той обяснява, че в центъра, и изобщо дава разяснение за това платно, обяснява, че в центъра на композицията ситуира тези двама художника, и то в своеобразен задочен спор. Крум Кюлявков поддържа идеята за натуралистично отразяване на природата, да го кажем с терминологията на 50-те години, соцреализма, докато Владимир Димитров Майстор е привърженик на рефлектираното отразяване на природата, и то прекарано през вътрешния свят на художника. Вглеждайки се в жестовете на двамата художника, има нещо познато, нещо, което след дълги умувания успяхме да привлечем пример и да кажем откъде е познато. И затова тази картина, според мен, наистина може да бъде наречена уникална не само по характера си, но и уникална по отношение на обвързване с шедьовър от световното изкуство. Става дума за латинската школа на Рафаел в стаята на сигнатурите в Ватикана. Затова ни подсказва дори и претенциозното заглавие, което слага Асен Василев, Кюстендилската художествена школа, латинската школа. Всичкото отгоре, когато се позамисли човек, в композицията на латинската школа централните фигури са между на Аристотел и Платон. Аристотел и Платон имат позиции подобни на Крум Кюлявков съответно и Майстора. На всичкото отгоре, връзката между Аристотел и Платон е ученик-учител, каквато е всъщност и при Владимир Димитров Майстора. В това отношение наистина обсъждане на картина на Асен Василев е уникално платно, защото то побира в себе си и това, но и паметта за десетки забравени художници. Има нещо особено в тази картина, защото над главата на Крум Кюлявков е изобразен Кирил Цонев. Иван Ненов така приветливо общува с Крум Кюлявков и Майстора. Запознатите хора знаят, за незнаещите веднага припомняме, и Кирил Цонев, и Иван Ненов са от фигурите, които когато Крум Кюлявков става ректор на академията, ще го кажа профанно, изхвърчат от преподавателския персонал на учебното заведение. Това се случва именно в началото на 50-те години, периода, в който Асен Василев прави тази картина. Тук веднага, поне за мен като изкуствет, започват да изникват въпроси. Ами тогава защо са така другарски нарисувани в платното? Защо тази картина не се казва Кюстендилската художествена школа, а обсъждане на картина? Ами нещата, като че ли благодарение на разговорите и наученето през текстовете на професор Евгения Калинова, поне за себе си аз давам някакви възможни отговори, разбира се, само възможни. Като че Асен Василев се опитва да помири тези четирима човека, опитва се да демонстрира тяхното другаруване. Дали този опит за помирение е искрен от страна на Асен Василев или е в услуга на някакви изисквания, които са му продиктувани,
едва ли някога можем да кажем. Защо картината не може да се казва Кюстендилската художествена школа, което наистина звучи така гордо и хубаво и някак си добре се връзва с Атинската школа, точно поради тези причини, които професор Калинова преди малко спомена. В този смутен период това е едно лошо западно влияние, което никак не би се понравило на системата. Всичкото отгоре, тези, които ръководят системата, не са глупаци, със сигурност. Със сигурност те са провидяли в тази картина, тази връзка, защото Атинската школа е репродуцирана в много български издания преди 44-та и тя е позната за българския художник и интелектуалец. Тъкмо поради тази причина, на изложбата, когато е показана работата през 52-а година, тази картина остава встрани от коментарите. Показани са десетки живописни платна, изписани са стотици страници за тази експозиция, тя е изключително важна за периода, но за картината на Асен Василев не е написан и ред. Тоест, партията си дава сметката, че не може да изхвърли тази картина, поради просто причина, че тя представя добре, кюстендилците си другаруват, дори изхвърлени от академията, няма проблеми, демонстрира се пред обществото, че всичко е наред. В същото време обаче няма да я коментираме, защото в крайна сметка знаем, че е повлияна от едно лошо западно изкуство. Лошо, разбира се, в кавички, и лошо за системата тогава. Професор Калинова, вие нещо да допълните към казаното? Да, абсолютно е прав Пламен в това, което спомена, че в Съюза на художниците има много сериозни разногласия. То е изобщо в творческите организации единомислието, аз смятам, че е изключително вредно. И как беше, ако всички мислим еднакво, значи никой не мисли. Така че това е съвсем нормално разноговора. Но има много сложни отношения между художниците, които са плод на много човешки такива качества, като завист, като други такива житейски ситуации, в които те са попадали, но специално в 49-50 година те са прикрити и с това друго разделение, което се случва именно по идеологически признак. Ти си с нас, ти си в партията, ти си срещу партията. Това е типично пакистанското деление, който не е с нас, а против нас. Това разногласие много дразни действително самия Червенков и комунистическата партия. Те искат сплотеност, разбира се, сплотеност зад ЦК на партията и пълно единомислие за това, че партията трябва да ръководи културата, както самия Червенков казва, ръководим всички фронтове, ще ръководим и културния фронт. И това, което той иска от художниците, е сплотеност зад партията. И едното от тежките обвинения срещу Жендов е точно в груповщина и в фракционност. И затова аз тук си мислех, че това много би ги подразнило, ако беше школа, Кюстендилската школа. Това означава някаква група, нещо обособено. Не може да има такава група. Всичките трябва да са зад партията. И затова неутралното обсъждане на картина е далеч по-приемливо. И действително не знаем дали Василев е правил тази картина с цел да удовлетвори партийното искане за единство на художниците. Или просто това е било неговото желание, по някакъв начин това е една общност, вярно разнолика, но една общност със свои интереси. Но фактът е, че в сравнение с другите творчески съюзи, Съюза на художниците до 60-те години остава много разединен. Много разединен. В сравнение с другите... Има конфронтации между тях и това някакси... поне за мен е ползотворно по отношение на изобразителното изкуство, защото именно покрай тези разногласия се появяват онези прикрити творчески проявления на художниците. Те седят в тях и рисуват. Рисуват не за партията, не рисуват за изложби, рисуват за себе си. Рисуват онова, което те искат да нарисуват, а не това, което се налага. И това мисля, че именно покрай това наистина... остро противопоставяне на групите в... От друга страна, ако се поставим на тяхно място,
хората на изкуството, творците, те искат да имат публичност на творбата си. Те не я рисуват просто за себе си. Аз мисля, че това рисуване за себе си е принудително, защото знаят, че няма да я изложат, няма да я журират, дори няма да я включат в общата художествена изложба, нали? Или няма да му публикуват стиховете. Но това е принудено, това е тежко за един творец да заключи в чекмеджето си романа или да престане да рисува като майстор, или като... Да се спомним друг такъв емблематичен случай от периода на сталинизма с романа Тютюн. След романа Тютюн, да, Димитър Димов никога повече не се връща в този жанр, който му е великолепният жанр. Ще напише една-две пиеси и толкова. Няма да бъде Димов, който ние знаем с романите, защото той изпитва ужас как отново ще бъде подложен на тези обсъждания, на този натиск, какво да има, какво да няма. Така че наистина е много сложно времето. Само едно допълнение за Художествената академия. 50-та година, март 50-та година е постановлението на Централния комитет за Художествената академия, когато ректора Дечко Узунов е заменен точно с Крум Кюлявков, и тогава изхвърлят, както Пламен много точно каза, всички хора, които са по подозрение, че са, ще употреби една думичка, която Живков, Тодор Живков, е дебюта му като в контактите с интелигенцията е 50 година по случая с Жендов. И той казва, защо е ходил той да се освежава на Запад? И какво е търсил там? И направо му става въпроса, коя шпионска организация стои за тебе? Тоест, една специализация на Запад, едно пътуване, или дори само, че е учил преди 9-ти на Запад, го прави подозрителен за партията. Професор Евгения Калинова и Пламен Петров са гости на Нощен хоризонт. Музика ще слушаме сега и след това ще отворим телефонните линии. Let me be.
Телефоните на предаването са 02-93-36-743, 02-963-15-65. Радвам се, че точно този слушател успя да се свърже с нас. Това е художника Апостол Рушчев. Господин Рушчев, здравейте. Ако знаете, че вчера си мислех за вас, четох от книгата ви за срещите с Владимир Димитров, майстора. Ами да. Да, вие сте в ефир. Да, слушаме ви. Първо, добра вечер, както казват всички слушатели. И аз казвам същото. Обаче много от тези неща, които се казаха тази вечер, аз знаем много повече от тях и бих добавил към тези тяхни това, което те казват, много хубави неща за майстора, защото по негово желание аз дълго време бях негов приятел, дълго време, по негово желание, по негова инициатива, и би се радвал, ако не с този телефонен разговор, с една по-сериозна, по-задълбочена среща се видя с тези хора и с този господин, който е в галерия Васка Имануилова. С тяхно позволение, аз ще ви звънна и ще ви предоставя техни координати за връзка, а също и вашия телефон, нали? Да, разбира се. Може би все пак така или иначе да използваме това, че сте в ефира на предаването «Нощен хоризонт» и нещичко да ни кажете. Случка, спомен... Да, веднага мога да ви кажа. Мислите е от някъде да я вземете или как? Ние ви слушаме. Не, веднага, в момента я имам в главата си. Каква е? Ами, майстора идваше при нас, студентите, 1955 година, и обиколи всички ателета на тези, които правиха дипломните си работи. Дойде и в ателето, в което аз работих. На него много силно впечатление му направи моята дипломна работа. И оттам води началото си на нашата дружба, на нашите отношения. По негова инициатива приятелството се завърза между нас. Аз често му бях гост при него в неговия дом, как се казваше тази улица, Сан Стефано. И не само това. Така, той ме водеше на много малки сладкарнички, разказваше ми много неща, които не мога по телефона сега да ги разкажа. Но той ме предупреди, когато правих дипломната си работа, имах и картон на стената, предварителен картон, преди който трябва, че се то прехвърлих на платно. Той ме предупреди няколко пъти. Запази този картон. И за жалост, моето нехайство не можа да го запази този картон. И много други неща мога да кажа. И за Кръмки Ляхов, и за много неща. Много. За академията тогава. Много интересни неща, обаче по телефона и се смущавам и не мога така бързо да се спомням. Добре. Много ви благодаря, че ни слушате. Радвам се, че ни звъннахте. Апостол Рушчев, художника, е това, който разказа кратко за срещите си с Владимир Димитров, майстора, през 50-те години на миналия век. Как лети времето? Не, 55-та година. Еми тъй де, 50-те години на миналия век. Благодаря ви. Да. Ами, това исках да кажа. И разбрахме да се. Да могат да се видят с тези хора и с госпожата, професор, която ви е записал. Професор Евгения Калинова е нажива в студиото, не е на запис. Пламен Петров също. Те ви слушат сега. Пламен Петров също, не го познаваме него, но една добра, хубава среща между нас с един топъл разговор. Много неща бих им казал. И въобще за онези времена, които бяха страшни. Аз бях първа година студент, 1950 година. И толкова хубави неща мога да ми разкажа. И изнорено с това искам да кажа на вас. Аз пиша последната си книга. Последната си книга в момента пише и я пише с огромни усилия. Нямам никакви средства, а трябват много средства. И аз пиша на ръка. Аз не пиша, нямам компютър, нямам лаптоп и въобще се чудя как да работя. И съм левичар, с левата ръка, отскоро лявата ми ръка беше изчупена. И много, въобще ми е много тежко. Но
един хубав разговор между тези двама души. Ще се осъществи, професор Калинова нещо иска да каже. Да опишете спомени. Искате ли да чуете нещо? Да. Здравейте, аз съм Евгения Калинова. Дали пишете спомени или това е художествена литература? Нищо подобно, госпожо. Не знам с кого говоря. С професор Калинова говорите. Добре. Много хубаво, професор Калинова. Не, това не е художествена литература. Това са спомени и то документално. Много се радвам. Това очаквах да чуя. Да. Не е мъртвина. Хайде. Чудесно. Среща между вас тримата предстои. Благодаря ви за обаждането. Телефоните ни са 02-963-15-65 и 02-93-36-743. Наши гости са професор Евгения Калинова и Пламен Петров. Реставрация на паметта. Говорейки за майстора, безспорно няма начин, когато говорим за тази изложба, това да е името, което най-често се споменава. Всъщност емблема на нашата изложба стана една работа на майстора, една ранна работа на художника, която за съжаление или не е показвана един единствен път. Има една страница с ним във Фейсбук, само се вмъквам. Да, тя е и лице на каталога, тя присъства на всички рекламни материали, съпътстващи експозицията. И това е една работа, която като че ли побира най-пълно в себе си цялата идея, концепция и изобщо достигнатото от нас в този проект. Това е един женски тил, изключително нежен, в същото време изключително не на майстора, като стил, обърнал гръб на познание, на знание, на паметта за миналото и за тези времена. Тъжно е, че говорим за събития, които са само преди 60 години, а вече са забравени. Сигурност господина, който говорихме от Сливен, той знае много повече от нас за майстора. Но се радвам, че ние успяхме да извадим от небитието една такава работа на майстора, който е един непознат майстор. Дори колосите в българското изкуство, за съжаление, остават... има непознати нюанси от тях, които някак си се обягвали от окото на публиката и на изкуствоведа. За съжаление или не, обаче, в платното са прикрити съдбите и мисля, че за тях е далеч по-интересно да се говори. Съдбите, всъщност ликовете и зад тях съдбите на десетки художници, които са имали щастието да така, да тичат редом с Иван Ненов, с Крум Кюлявков, с Стоян Венев по улицата на Кюстендил, но едни хора, които не са се съгласили с онова, което се случва в страната, особено в началото на 50-те години, едни хора, които не са готови да стиснат длънта на главнокомандващите в страната срещу съответна сума и откупки. Едни хора, които са се отказали от най-важното в собствения си живот, и те всички са дипломирани художници, минали са през академията. Те са загърбили цялото си художествено образование, за да потънат в забрава, остават страни от художествените процеси, защото не могат да понесат бремето на цялата тази, на целият този политически и идеологически маскарад в страната в онези години. Затова ми се струва, че тук не става дума да имаме съмнения по отношение на качествата на Владимир Димитров като майстор, като художник. Става дума да се вгледаме в десетките забравени имена, защото аз лично, поне като човек, предпочитам моя пантеон от светли личности да бъде изграден от хора, наистина, които са останали чисти от тази система и по никакъв начин не са се съгласявали да влязат в нея. Разбира се, Владимир Димитров майстор може би не е имал избор и е трябвало да се включи, и със сигурност не му е било леко.
но някак си предпочитам да говорим за личности като Райна Евтимова, една дама, която е посветила целия си живот на учителстването и през нейните уроци по рисуване минават десетки бъдещи художници, сред които и Петко Задгорски. Един слушател по телефона да включим. Ало? Добър вечер. Добре. Кармен. Познаваш ме много добре. Добре на телефона. Кармен, 79-та година излезна така наречената номенклатура на кадрите. От който документ в момента го има 1478, който аз предадох целия архив, който имах като научен секретар на института. Защото се говореше, че такова не е. Професор Калоян Бобев, вие ли сте? Аз съм, да. Да. Така че абсолютно се прави това, което казаха, не само с него. Петко Задгорски ми беше ученик, учител в Бургас. Да. Петко Задгорски, аз исках да кандидатствам като художник в академията, обаче не можах да влеза по политически причини. От баща ми има условно присъда, но не искам да се връщам на тия въпроси. Така че не може да се говори само за 20-25 години назад, а трябва да се върне за периода след 44-та година, по-късно 47-та година, когато се ликвидира интелигенцията, но също не бива да се забравя и онова път, което беше причинено, както е някои известни хора, преди 44-та година. Историята трябва да се знае много добре. Много неща могат да се говорят. Всичко това, което се казва, е абсолютна истина. И не е само това, още други неща. Даже в скоро време, това са преди 5 години, аз втората книга, която мисля, че ви я предадох на вас и е по-малка, в нея съм унищожил около 300 страници, в които бях описал други истински истории, защото ми беше казано, на което аз казах, най-много ще ме застрелят, на което казах, ако ви усъкат. И така нататък. Така че обществото трябва да знае някои неща и то бих казал не само през нощта. Благодаря ви много. И ние ви благодарим за обаждането. Професор Калинова, нещо да... Ами да, ето, виждаме, че действително тази мисъл, че който контролира миналото, контролира настоящето и бъдещето, не е безпочвена. И за нас, историците, 9 септември е много важна дата. Сега има кръгла годишна, тепърва ще говорим за нея. Но пък няма китайска стена, особено в културата, между това, което е преди 9. Ето сега говорим точно за такива хора, чиято биография е преди 9 и след 9. За някои тази дата действително е повратна. И тук вашия събеседник много правилно каза, че действително част от интелигенцията е много тежко наказана и в първи, след 9 септемврийските репресии веднага и след това 6-ти състав на Народния съд, който съди над 100 човека, които са свързани най-вече карикатуристи, но други художници, журналисти за писано и рисувано преди 9 септември. Но важното е, че ето, млади хора се заемат с тази реставрация на паметта, защото това е единствения път да не се забравя, да се мисли в дълбочина и да се оглеждат нещата от всички страни. Не е само политиката, има културни процеси, които трябва да се реставрират ето по този начин и това е много важно, ако искам да си обясним и много от нещата, които днес стават. Като казахте днес, 23 юли е днес, разстрела на Вапцаров на 23 юли 40. Така е една друга фигура, която за мен лично това е поет на поетите и безспорен. И като морално поведение, дори с негови слабости, излязоха документите, електронно всеки може да се запознае с тях. Никой не е ангел и в това е и човешкото, и затова той е толкова прекрасен и дълбок поет, точно защото е човек. Но тези опити да се изкривят нещата, да се политизират, да се идеологизират с задна дата, това смятам, че е много пагубно за нас, българите. Това е някакъв комплекс, който не можем да се избавим. Ако някой малко е над останалите, той трябва да бъде отново там притиснат и натиснат в кълта. И специално за Вапцаров аз без вълнение не мога да говоря. Един слушател и след това музика. Ало?
Ало, добър вечер. Добра. Инженер Димитров от Силистра. Хващам се за последните думи за Вапцаров, че той трябва да бъде идеологизиран и така нататък. Вижте, госпожо професор, в кавички ще го сложа професор. Вапцаров, такива като Вапцаров, като Ботев, като Смирнески, дясното пространство никога не е могло и няма да роди. Това може само една велика идея за доброто на хората може да роди такива титани. И само те остават живи, защото народът ги помни. Това нещо вие не можете да го разберете. Комунизмът не е за прости, за елементарни, за лоши хора. Макар че е измислено за бедните хора. И затова културата е била цел на комунизма. Хората да го разберат по-добре, да станат по-добри. Вие до това нещо не може да стигнете. Полуинтелигенцията в България наистина е огромна и затова и образованието, не висшето образование е такова. Съжалявам много. Господин инженер, благодаря ви за обаждането. Какво беше това, което се чу след това? Някаква опашка? Аз не разбрах защо бяха кавичките. Не, това не ме смути. Просто мисля, че точно първите думи, които той спомена, това беше и моята мисъл. Което не разбрах, да? Да, всъщност точно това имах предвид. Идеологизирането, ама днес с задна дата. Няма съмнение, че Вапцаров е човек с много чувствително сърце и не случайно той е прегърнал точно тази страна на комунистическата идеология, която е свързана с унеправданите, с желанието за един по-различен живот. Да си спомним фразата «А може, по-иначе може», нали? И мисля, че това и днес е валидно. А пък третата част от казаното някак си ми напомни онзи запис от Златен фонд, който слушахме в самото начало на предаването. Така беше. Музика да слушаме сега и след това още един запис от Златен фонд сме подготвили. Асен Василиев. Той говори за Владимир Димитров, майстора. Слушател ли да включим и време? Време, имаме време. Добре, хайде. Ало. Да, ако имате време. Отново втори път се обажда Боби. Да добавя. Да, моля, за да пестим секундите. Да, Кармен. Лично тогава не водиха и съм да разгледаме разстрела и тунела, който беше тук. Това нещо би следвало да стане като паметник и да го помня с хората много добре. Специално за Вапцаров. Аз и много други неща има, които, но действително не е разговор за телефона. Благодаря ви. И ние за повторното обаждане музика. In a cow who sleeps there and I
Асен Василиев, автора на картината, която е в основата на експозицията «Реставрация на паметта», говори за Владимир Димитров Майстора, запис от Златен фонд, правен в края на април 1982 година. Аз с Майстора се познавам още от 1915 година, когато беше обявена войната, Първата световна война, и той като мобилизиран художник към 13-ти рилски полк идваше в казармите, за да рисува войници. Това беха първите ми разговори с Майстора и от тогава вече ние станахме неразделни приятели до неговата смърт. От 1915 година Майстора се измъчваше много в своя живот и направо казано търпеше истински лишения. Майстора живееше в една много скромна къщица в Кюстендил, заедно със своята майка, която често му позираше. Даже един от най-забележителните портрети на Майстора, майка му, която се е така понавела и се е повлегнала на ръката си, е един шедьовър, който Майстора после не можа и да го повтори. Майстора обичаше младите хора и ние около него вече се завъртяхме. Той стана като един стожер, около който всички ние момчета, млади момчета, които бяхме в гимназията ученици и обичахме да рисуваме, станахме негови неразделни приятели. В Шишковци Майстора подготви една изложба, която през 1922 година той я показа в Софийския манеж. Изложбата на Майстора в манежа беше една сензация за тогавашния художествен живот. По време на тази изложба един ден пристига Борис Трети, набелеза около 14 работи, които искаше да ги вземе за своята сбирка. Тези работи беха предимно акварели. И Майстора каза: а, те не са казва за вас тези. Това са мои проекти, които аз по-нататък ще ги разработвам. Майстора не си даде работите на цар Борис. По това време в София пристигна Борис Георгиев. Борис Георгиев, всеизвестният български художник, се е запознавал с Майстора още в Петербург, когато Майстора е бил там на посещение, когато е бил там, за да види тамошното изкуство. Борис Георгиев увещава Майстора да го заведе в Италия. Борис Георгиев има някакви връзки с Италия и беше убедил Майстора да пътуват заедно до там, да отидат там да го заведе в Италия. Майстора се съгласява и прави една изложба в манежа, за да може да препечели някакви средства, с които да отиде в Италия. Той тогава продаде много малко картини и с някакви си 7000 лева се реши да пътува с Борис Георгиев за Италия. По това време едно свободно изкуство, едно свободно творчество, което е далече, далече от академизма, който се преподаваше в академията. По това време съвсем случайно той се среща с един пловдивски търговец, който има връзка с Америка, Цанов, който го убеждава Майстора да му даде доста от своите работи, които той да ги продаде в Америка, за да спечели някой лев. Какво стана с тия картини? Това е една загадка. Тия картини по-късно не можаха да се открият. Това са били около 150 работи, които Майстора е предал на този Цанков. И техните следи в Америка се купят. Коментирахме тук, т.е. Пламен, няколко пъти. Интересно е, в някои от фактите, които споменава самия Асен Василиев, има разминаване с писмените сведения, които имаме от самото време, защото предполагам това интервю е давано късно.
Та, дори ние сме говорили пак в това студио, дори самия Сирак Скитник бърка датата на своето кръщаване, на своя псевдоним и в този прекръщаване от Панайот Тодоров на Сирак Скитник. Памета е нещо изменчиво. И както едно живописно платно, една картина се нуждае от реставрация, от постоянни грижи, по същия начин се нуждае и паметта. И не можем да се сърдим, особено когато става дума за аудиоинтервюта, за грешки, защото сами аз преди 5 дена в едно интервю убедително говорих как Асен Василев в своя статия от 82-а, Асен Василев 82-а вече е покойни. Така че тези грешки са простими, но... А как нашия запис е от 82-а? Запис правен в края на април 82-а година. Да, малко преди да почине. Да. Самия Ницше казва, че всяко минало трябва да бъде прокълнато, да бъде така забравен. Аз не мога да се съглася и самия Ницше почти в края на живота си ще се отрече от това нещо. Паметта е нещо много важно и се радвам, че се обадиха и слушатели, които застават на тази позиция. Защото човек има един изначален страх от смъртта. С поемането на първата глътка въздух ние някакси се отправяме към собствения си край. И със сигурност всеки се страхува от забравата. Именно паметта и знанието за устройството на света, за нещата преди нас, някакси ни приближават по-уверени в това, че това съществуване и това битуване тук на Земята има някакъв смисъл. Защото ако да нямаше смисъл, щехме да... И днес ми се струва, че живеем в един такъв порочен свят, в който това непрекъснато отричане на паметта, на миналото, опитът и да бъде тотално заличено миналото, да го подменяме с непрекъснати лъжи или да премълчаваме истините. Тоест, никой от изкуствоведите не иска да каже, че да, Владимир Димитров Майстор по някакъв начин за или против е бил, но да насила или не е бил с комунистическия режим. Това се премълчава. Защо? Защо тези истини трябва да се премълчават? Напротив, те трябва да се сложат ясно. Едва тогава ние ще можем да скъсаме адекватно със собственото си минало и да прекрачваме смело в настоящето и да наистина да виждаме едно бъдеще, което да има смисъл. Иначе продължаваме да седим в този постмодерен свят на фантасмагории, които наистина 20 век е белязан. За съжаление, 21 век продължава да бъде и това, което тече в момента по телевизии и навсякъде по света, светът е обезумял. Тъжно или не, Борис Георгиев в едно от последните си писма, които пише малко преди да почине, казва именно това. Отивам си от този свят, защото светът е обезумял. Професор Калинова, вие дали бихте се съгласила с това, което един млад човек в студиото казва? Да, млад човек, но с много задълбочена мисъл. И аз, докато го слушах, си спомних за едни думи на Милан Кундера, които много добре описват човешката природа. Той така и твърди, че вероятно е вътрешно присъщо на човешката природа първо да осъди, преди да разбере. И ние днес сме свидетели точно на такова желание по отношение на близкото ни минало, то да бъде просто заклеймено, да бъде отречено. Това можем да го направим, ама нека първо да се опитаме да го разберем. Ако не положим това усилие, което си е усилие от всякаква гледна точка, виждате една картина, докато се реставрира чисто технически и после докато се разгадае 2 години, а да реконструираш историческия процес, това е усилие. Ако това не направим, другата известна мисъл е, че който не познава миналото си, осъден да го повтаря. Благодаря ви, професор Калинова, че бяхте гостенка на Нощен Хоризонт. Пламене и на вас. Благодаря. Благодаря. Изложбата продължава. Да видите изложбата до 17 септември ще в залите на Васка Мануилова, след което
Кюстендилската художествена галерия ще открие новия си така сезон с тази експозиция. След това ще следва една огромна експозиция на Стоян Венев. И мисля, че изложбата представя един откровен прочит, една възможна истина, разбира се. Светът е диалектичен и нещата наистина могат да се разглеждат от много позиции, но сме се опитали да бъдем честни и да не отсъждаме кои художници са големи и малки, кои значими или не. Те всички са част от нашата история на българското изобразително изкуство и мисля, че са един вълнуващ разказ, който българската публика съм убеден, че не е виждала поне през последните 10 години, поне като подход и честност. И ако ми позволите, нека с тези няколко думи на Асен Василиев, в заника на дните си пише тук: не ми погребвайте сърцето, нека остане на слънце, на светлина. Така да завършим. Добра нощ!